Сира, Галович. Гражданска инициатива за суверенитет на България и държавите по света. Здравейте, приятели! Радвам се, че постигнахме единство и вече 8 седмица ние сме заедно, макар и под различни знамена. Тази неделя излизат, както знаете, и от туристическия бранш и ще блокират магистралата. Ние подкрепяме тяхната инициатива за сваляне на санкциите срещу Русия. И знак на подкрепа, знак на това, че ние се обявяваме против санкциите срещу Русия. Ние искаме да падне режима, визовия режим за руснаци, за да може бизнеса в България да върви нормално. Знак на това изкарваме днес и руското знаме. Днес ще вървим с два огромни флага на България и на Русия, защото ние сме за нормални отношения с Русия, за дружба с Русия и за дружба между всички народи.